И така, бързо включване. Това try pickup ни беше в края на функцията MovePlayer, което всъщност се оказа проблем. Нали? Сега ще ви обясня защо, но също така малко по-малко важно, но също съществено. Естествено, когато търсим проблеми, винаги са на местата, където най-малко очакваме, затова винаги трябва да гледаме по няколко пъти. Try pickup item. Бяхме забравили да си увеличим стойността на променливата, нали, която тук подаваме с референция, така че да. Трябваше да я добавим там, но това не беше основната грешка. Основната грешка беше, че тук се опитваме, след като вече сме проверили дали е walkable и е в границите, ние сме направили този, така да го наречем, старата променлива сме направили на смисъл старото място на игра сме направили точка и новото сме го направили на P. И когато се опитваме да достъпим вече отново нашата карта, тя е с променена стойност за всъщност нещото ни, което ние в try pickup, така, може да е кафе, там супер сила или ключ, така че тук вече достъпвайки map не съществува нещото, което искаме, защото сме го заместили. Ще е хубаво да го споменем. Тук променяме старата стойност на играча. Старата стойност на играча с празна поле. А пък тук заменяме новата стойност с P на стъпеното поле с P. И по този начин губим кое именно място, на което стъпваме. Така че трябва тази проверка да е точно преди bounce. Да. Опа. MovePlayer, ето го. И съответно каквото сме въвели, и ако на това място така цялата логика, нали, ако на това място има нещо, try pickup, ето го. Ако има нещо, а това нещо е на база на тези двете, и ако то е равно на някой от тези, ще се случи това. Но тъй като ние вече правим човек на дадената позиция и след това искаме да проверим дали там е нещо, и там има човек и съответно да. И по този начин сега нека да демонстрираме, като сме преместили, че всъщност именно масива ни за инвенторито работи правилно. Я да видим, можем ли да достъпим до Хикс. Все още можем да достъпим до Хикс, но нека да видим, можем ли да вземем суперсилата. Ей, взехме суперсилата. Нека да видим кафенцето. Имаме и кафе. Да видим всъщност тогава можем ли да си изпием кафето.
или не можем да го изпием. Продължаваме да си играем, значи, и с това. То е именно move player, така. Use item. Така, void use item. Добавяме и ако айтема ни е кафе, трябва да излезе, че сме пили кафе. Ако е S в hit points, да видим дали това би трябвало да работи, но по-скоро да, точно така беше. Така. С U. Така че няма да е така. Inventory U. Ще хубаво просто да го имаме така. Нека да си вземем S и K. Нека да видим U. Slot 2. И сега имаме супер сила. Въпросът е защо не махнахме супер силата. U. Slot 1. Добре. Сега ще разгледаме и това. Use item. Use item. По-голямо или равно от inventory size, който е 5, примерно. Т.е. 6. И достъпваме, ако слота 6-то място, съответно това е 5-то в масива. Така, съответно слот -1. Item е C. You drank coffee. Inventory size -. Добре, стига толкова за днес. Ще продължим утре. И така.